Ники. Тишка. И за мен е Койлев. Само толкова ли? Братова ме дръзни, али видя, че свинята ни преба? Доволно. Ще има залавката. Да. Ако не си доволен, поръчи си адвокат. Аз си видим после, нещо ме натегна. Пистите нещо ми намерисат. Да не си ги напръскал. Според мен ти мириш. Искаш да те парфюмирам. Ти машините, с кой се е балаш, бе? Това за дезинфекция става ли, бе? Защо си лош, бе? Защо си лош, бе? Защо си лош, а? Да, бе. Случайно да си ти казвам, че професор е хубаво да има кой да ти пази до парка, Ще мине. Следващия път ще бъда много по-точен. Фу, да ти еба майката.